Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Служители на Главна дирекция Национална полиция под ръководството на специализираната прокуратура проведоха днес претърсвания на адреси на територията на София и град Сандански, в това число в офисите на търговско дружество, свързано с Васил Бошков, с цел да бъдат иззети веществени доказателства, относими към предмета на делото. При акцията в Сандански две лица бяха задържани на адрес на булевард Свобода. Това видя тази сутрин към 10 часа нашият екип. Процесуално-следствени действия по досъдебното производство продължиха през целия ден днес. По-рано от специализираната прокуратура съобщиха, че се извършва разследване за събиране на доказателства във връзка с текущото разследване за извършени криминални престъпления от обвиняемия Васил Бошков. В тази връзка тогава главният прокурор Иван Гешев заяви, че застава зад всеки частен магистрат, подложен на атаки. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни качеството.